Здравейте, приятели! Вече се намирам в Панама Сити. Това е столицата на държавата Панама. Летях с Копа. Вижте, това е авиокомпанията, с която летях до тук. Ето, че е моето име. Ето. Илиян Петров. Недев. Летял съм. Кацнах успешно. Ето Давид и Панама Сити. Както и да е, това е салфетката от самолета, дет ми я дадаха. Какво имам за вечеря? Много ядки и стафиди, кашкавал и кашу. А не кашу, чампастък. Това е, което имам. Тук има много стафитки, но хотела, в който спа, никак не ми хареса. Ето, две огромни легла, как се казва, забравих на български. Много голям, не кушетка, по-голям от кушетка, примерно две легла в едно, забравих как се казваше, аз тук ще спа. На едното, пък то е много голям и двете. Има огледало, телевизията не работи, защото не са платили кабелната телевизия и тук някаква картина на Панамка. Не ми харесва хотела, определено има тук да стане по-хладно, забравих как се казваше на български. И тук съм затворил вратата, за да не ме атакуват, защото са заключва отвътре, отвънка с ключ. И ако имат от тук хотелиерите, може да влязат вътре. Кой го казва всичко това? Аз Илиян Петров Недев и нямам уважение и респекти към такива гадни хотели. Нещата никак не са добре, нека да си взема малко кашкавал да хапна. Тук малко така. И кашкавал е много солен, тук нещата не са добре. Да взема си избърша устата и ръцете и да го качвам видеоклипа. Не знам колко е часа. Има и промяна в часовото време, защото сме много далече, там където бях. Това е почти до Коста Рика, а това е тук много далече. Обичам ви да живее в България, Илиян Недев. Това е.